what does the Bible say? Нашия въпрос трябва да бъде какво казва Библията. Because none of us here Защото никой от нас тук have passed from death to life. лично не е минавал от смърт в живот. Only God has. Само един Бог е минал And през he тази tells врата. us in Revelation 1 verse 18 И затова в Откровение 1 глава стих that 18 he alone has the keys to this subject. Исус заявява, че само Той единствен има ключовете на смъртта и на гроба. I'd like you to begin in Genesis, however, this evening. Тази вечер искам да започнем с един стих от книгата Битие. Genesis chapter 3. И там в 3 глава на книгата Битие. And here we find Тук ние намираме, that since the Garden of Eden, че от времето на Едемската градина the devil has wanted to confuse people about this subject. дяволът е искал да заблуждава хората по този въпрос. We begin the story in Genesis 3 verse 1. Историята, която ще прочетем, започва в 3 глава на Битие, стих 1. Let's read verse 1 to 3. Стихове, първите 3 стиха. А змията беше най-хитра от всичките полски зверове, които Господ Бог беше създал. И тя рече на жената: истина ли каза Бог да не ядете от всяко дърво в градината? Жената рече на змията: от плода на градинските дървета можем да ядем, но от плода на дървото, което е сред градината, Бог каза да не ядете от него, нито да се докосвате до него, за да не умрете. So God said, don't touch it, И така Бог беше казал: не се докосвайте до това or you will дърво die. или ще умрете. But then in verse 4, Но по-нататък в стих 4 we come to the first lie told in the Bible. ние се сблъскваме с първата лъжа, която е произнесена в Библията. And notice carefully what the devil said. Внимавайте сега внимателно какво казва дявола. Verse 4. А змията рече на жената: никак няма да умрете. So here the devil says, by no means you'll die. Дявола казва тук нищо подобно. Никак няма да умрете. So we have a total difference И така ние имаме едно съвършенно различно твърдение between verse 3 and 4. между това, което 3 стих казва Бог, и 4, което твърди змията. God said you will die. Бог каза: вие ще умрете, The devil says you won't surely die. и ще умрете, а змията казва: не, няма да умрете. And that same lie of Satan И същата тази лъжа на Сатана has come from the Garden of Eden е дошла още от Едемската градина. all the way into our world today. И по целия свят тя вече е хванала дълбоки корени до днес. Everybody agrees that people die, И всеки се съгласява, че когато човек умре, but not really die. че той наистина хем е умрял, но всъщност не е съвсем умрял. Think about this for a minute. Помислете сега за момент върху това. I bet Аз басирам, that the majority of you here tonight че повечето от вас тук тая вечер would not take a walk in a dark graveyard не биха лесно, спокойно се разхождали в една мрачна нощ, with the wind moaning through the trees когато вятърът така клати дърветата и сенките се накланят застрашително and with the moon coming up. и луната изгрява, You wouldn't dare take a walk in a graveyard like that. и да отидете на гробищата и да ходите така из гробовете. And the reason is, Причината за това е, you know all those people have died, вие наистина знаете, че тия хора са умрели, but not really died. ама като че ли не сте съвсем сигурни във всичко. And friends, И that приятели, lie has come from the devil. тази лъжа е дошла от Сатана от начало. I suppose we all get a little spooky when we get in a graveyard. Предполагам, че има нещо така страх от духове във всеки един от нас, от мистично и свърхестествено. But friends, let's make sure we don't follow the devil's lie, Но ние не трябва да следваме тази лъжа на дявола, and let's follow the truth. а трябва да следваме истината. Let's make it simple. Нека да упростим нещата сега. Genesis chapter 2 verse 7, В 2 глава на книгата Битие, we find the beginning of life. в 7 стих, виждаме началото на живота. Genesis 2:7. И Господ Бог създаде човека от пръст из земята и вдъхна в ноздрите му жизнено дихание, и човекът стана жива душа. So this is very simple. Тук е много просто казано. We know that God made man out of the dust of the ground. Ние знаем, че Бог направи човека, като взе изходен материал земната пръст. Our bodies are made of the elements of the earth.
Елементите, които изграждат нашето тяло, са същите елементи, които са в пръста. Magnesium and copper and zinc. Магнезий, мед, въглерод, кислород, фосфор, азот, сяра. In fact, someone analyzed a few years ago Така, известни анализи върху това преди години показват with how much an average 6-foot man was worth. всъщност какво съдържа един човек, който е висок, да речем, средна височина. With these elements of the earth. Да, неговите елементи какво имат, какво струват. And the average man И се оказва, че средният човек was worth about 20 leva. струва като материал около 20 лева сегашни. So we're not worth much. Толкова е материал, от който сме изградени. Okay. Не е скъпо. God took this clay body, И Бог взе това тяло от пръст, he breathed into it the breath of но life, прибави в него нещо, което то нямаше. Дихание от Божиите уста. and man became a living soul. И тогава се казва, човекът стана жива душа. Now it's important to notice something here. Много е важно тук да се помни нещо. Man was not given a soul as something separate from the body. Бог не вложи тая душа като нещо отделно в тялото, самостоятелно, а тя се получи в резултат He на simply вдихание. became a soul Той просто стана душа through the union чрез обединяването, of the body свързването на тялото and God's breath of life. и божественото дихание, жизнено дихание. He became a soul. Тогава стана човека жива душа. Now let's see this process in reverse. Сега същия процес може да го проследиме по обратен път. In the Old Testament, В Стария Завет, page 604, страница 604 в Стария Завет, we're going to Psalms 104, там се намира Псалом 104 Psalm 104, beginning in verse 29. и ще започнем от 21 стих. Psalm 104, verse 29 and 30. 29 и 30 стихове. Да, 29 и 30. Скриеш ли лицето си, те се смущават. Прибираш ли лъха им, те умират. И се връщат в пръста си. Изпращаш ли духа си, те се създават и подновяваш лицето на земята. So here we see it forward and reverse. Тук ние виждаме как беше създаден човека и обратния процес при смъртта, на връщане в кръговрата на веществата. It says when you take away the breath, Казва се, когато Бог отнеме това дихание, then the person dies. тогава човекът умира и се връща. When he sends forth his spirit or Но breath, когато той изпрати твоето дихание или дух, they are created. те се създават или се появяват нов живот. So that's a simple process of life and death. Това е един познатний и прост процес на живота и смъртта. Now as we begin this evening, Сега, когато ние започваме нашето проучване тая вечер, there's something we must discuss right away. има нещо, което трябва добре да обсъдим. And that is a very popular teaching in the world Има едно много популярно учение в света. of the never dying or the immortal soul. Учение за неумиращата или за безсмъртната душа. How many have ever heard, question, how many have ever heard Колкото и пъти да сме чули, that a man has an immortal soul? сме слушали, че човек има безсмъртна душа. И колко от вас са слушали, че човека има безсмъртна душа? Let me see your hands. All right, most of you. Говорили сме, слушали това. Okay. Да. I'm going to surprise you this evening. Тази вечер обаче аз също ще ви предложа една изненада. In the Bible, В Библията there are over 1,700 references има повече от 1700 цитати и връзки to the word soul. във връзка с думата душа. And never once Но нито веднъж in all those verses във всичките тези над 1700 стиха does it ever say никога не е казано, that man has an immortal soul. че човек притежава безсмъртна душа. You say, Leo, that's amazing. Ще кажете, това е много странно. Folks, that's the truth. Но това е истината, It's приятели. nowhere taught in the Bible. Никъде в Библията не се учи за безсмъртна човешка душа. In fact, the word immortal Всъщност думата безсмъртен, is only used one time in the whole Bible. тя се среща само веднъж в Библията. It's found in 1 Timothy, И тя се намира в 1 Тимотеево послание, chapter 1, verse 17, глава 1, стих 17, and all it says и там се казва, is that only God is immortal. че само един Бог е безсмъртен.
Then you say, well, Leo, what about the immortal soul? Тогава ще ми кажете, ами Лио, какво да правим с безсмъртие? Вечност ще има и вечност живот. My friends, it's just nowhere taught in the Bible. Това нещо обаче никъде не се учи така в Библията. Then you say, what is a soul? Тогава ще кажете ми, какво е душата? We read already this evening, Ние вече прочетахме тая вечер. when God made man, Когато Бог създаде човека, he breathed in his nostrils the breath of Той life, му вдъхна жизненото дихание. and man became a living И soul. човекът стана живо същество или жива душа. You are a soul, Вие сте живи души, живи същества, according to the Word of God. според Божието Слово. Now, folks, where did this idea come from? Сега, откъде пък идва тази идея за безсмъртната душа? That when man dies, Че човек, когато умре, there's a part of him that continues to live от on. него се отделя една нетелесна част и продължава съзнателен, самостоятелен живот. It has its origin Тя има своя происход in Satan's lie from the Garden of в Eden. оная първа лъжа на Сатана в Едемската градина. When God will die, Когато Бог каза, вие ще умрете, Satan said, you won't really die. Сатана каза, никак няма да умрете. And as this lie has come on down, И тази лъжа е оттам дошла и до днес. we find that Babylon began to teach it to the whole world. Ние виждаме как Вавилон я възприе на времето и предаде я на целия свят. And Egypt really picked up on this. Също така Египет и египетските култове също градяха върху нея. You know Egypt was an atheistic nation. Вие знаете, че фактически Египет беше атеист. Atheistic. They did not believe in God. Да, те са били една атеистична всъщност религия. Те не са вярвали в Бога And as истински. we look at the pyramids today, Когато погледнем пирамидите and things like King Tut and so on, и други неща, които са съградили египтяните, we see their great belief in this immortal soul. ние виждаме в тях една голяма вяра в безсмъртната душа. We see how they buried their pharaohs Виждаме как те са погребвали мъртвите си в фараони, in golden caskets and so в on, златни ковчези, and they would bring food to the caskets, принасяли са храна and all these и things всички тия неща, because they believed понеже те са вярвали, that the pharaoh didn't really die, че фараона не е действително умрял, but that he went on to live in an immortal но че soul. той преминава и живее в друго състояние. And then the lie came from Babylon, Medo Persia, Greece to Rome. Така тази лъжа се е предавала през всички цивилизации, епохи и империи до наши дни. And as Rome ruled the world, it spread it to the whole world. И когато Рим владееше света, оттам може да кажем, че вече тя по целия свят навлезе дори и в нашето християнство. But then let's go to the Bible. Нека отидем тогава до Библията Because пак. the Bible clearly teaches Библията ясно ни учи the exact opposite of the never dying soul. съвсем обратното за учението на безсмъртната душа. In the Old Testament, В Стария Завет, page 824, страница 824, Ezekiel chapter 18. там е книгата на пророк Езекил, страница 18. Ezekiel chapter 18, we'll begin to read in verse 4. Ще започнем да четем от стих 4. Ezekiel 18, verse 4. 18 глава, стих 4 гласи: Ето всички души са мои, както душата на бащата, така и душата на сина е моя. Душата, която е съгрешила, тя ще умре. So God clearly says souls that sin, they will die. Съвсем ясно Бог казва тук, че онази душа, която съгреши, тя ще умре. Souls die. И по този начин смъртта и душата умира, когато човек умира. Let's make it more simple. Нека да опростим още това. I want to invite you to go to a book, Искам да ви поканя да отидем в една книгата and it's on page 666 of all pages. на тази страница, на страница 666. The mark of the beast. Съвпадение, това е белега на звяра. In the Old Testament, 666. В Стария Завет, страница 666, Now, this is the book of Ecclesiastes, това е книгата на Еклесиаст. and I'm going to ask you to do something. И ще ви помоля нещо да направите. Take your piece of paper and put it in this book. Сложете някакъв белег, знак, едно листче хартия на тази страница. Mark this book well, Добре я забележете, because we're going to come back to it many защото times. ние в няколко пъти ще се връщаме към нея през тази вечер. This book has a lot to say about death. Тя има нещо доста да ни каже за смъртта.
Someone was just showing me you can take your little ribbon and put it in here. You have a ribbon in your В Bible. някои Библии има така една лентичка, моля сложете я там и по този начин лесно ще намерите. Okay, let's look at Ecclesiastes 12 verse 7. Сега, четем в Еклесиаст 12 глава стих 7. For the simple process of life and death. Върху простия процес на живота и смъртта. Verse 7. И да се върне пръста в земята, както е била, а духът да се върне при Бога, който го е дал. Now that's just like we have read all night. Точно така, както четахме това. It says that the dust returns to the Казва се, earth as it че was, пръста се връща в пръста, and the spirit returns to God а who gave it. духът или диханието си се връща при Бога, който го е дал. And by the way, let me pause here. При това нека малко да прекъсна. This word spirit, Тази дума дух, we don't want to misunderstand it. не бих искал да я разбираме погрешно. I'm going to give you a little Hebrew lesson. Ще ви дам нейното еврейско първично значение, Make you all theologians tonight. за да можем малко да станем и теолози тази вечер. The word Hebrew, or the word spirit here, Думата дух, която е употребена тук, is the Hebrew word ruach. на еврейски тази дума се произнася като руах. This word ruach Тази дума руах is used 337 times in the Bible, е употребена 337 пъти в Библията, but it's translated three different ways. но преведена е по няколко различни начини. Many times it's translated wind or air. Понякога тя е преведена като вятър или като въздух, Many times it's translated breath, понякога като дъх, като дихание, and sometimes, like here, it's translated spirit. а пък някъде се среща и преводът, както тук четем, дух. It simply means the breath of life. В този смисъл тази дума означава руах, означава диханието на And човека. you can look that up in any dictionary or anything, it'll tell you Във that. всеки речник тази дума в този смисъл означава диханието, което живият човек има, дишането. That's why it says Ето затова той казва, the spirit or the breath духът или диханието returns to God who gave it. да се върне при Бога, който го е дал. Because God gave man the breath of Понеже life. Бог точно по този фигуративен образен начин вдъхна, придаде живота чрез формата на A дихание. good example of this Един пример за това, is Jesus on the cross. когато Исус издъхна на кръста. Let's go to the New Testament, Нека да отворим пак Новия Завет. page 94. И страница 94 We're going to Luke chapter 23, ще прочетем там в глава 23 and in verse 46, и там в стих 46. Luke 23, Евангелието на Лука, глава 23, verse 46. 46 стих. И Исус извика със силен глас и рече: Отче, в Твоите ръце предавам духа си. И това като рече, издъхна. You see, Jesus said, I commend my spirit into your hand. Исус казва на Отец: в Твоите ръце предавам моя дух. And he Или took, дух. he took his last breath И той за последен път издъхна and he died. и умря. Now, friends, this is why Ето защо 3 days later 3 дни по-късно, he told Mary, когато говореше с Мария Магдалина, don't touch me той каза: не ме докосвай, because I've not yet been to my father. защото още не съм отишъл при Отца си на небето. You see, when he died Friday, И сега, забележете, в петък умря Исус, още в петък. he commended his spirit or his breath to God. Той предаде своя дух или своето дихание на Бога веднага в петък, And then on Sunday when he rose, и когато възкръсва чак в неделя, that's when he went to heaven to his Father. чак тогава той отиде на небето, а не беше отишъл до тогава. And this is really a fascinating thing Това е нещо, което наистина трябва дълбоко да ни развълнува. because all living creation Защото цялото живо творение has its source of life има своя източник на живот in the breath of life from God. именно в това първично божествено дихание. Only God has this breath of life. Само Бог има това дихание на живот. No man can create life. Никакъв човек не може да създаде по изкуствен път живот. We've been trying to create life for many years, Правени са опити да се създаде живот по изкуствен път, but that belongs only to God in the breath of life. но на празно. Това е право, качество само на Бога. Let me illustrate it this way. Нека да го поясня това още. A man breathes breath,
Когато един човек диша, a horse breathes breath, също така и едно животно диша. На един кон, например. a whale in the ocean breathes breath. Също и млекопитаещите, кита в морето, и той поема въздух и диша. Everything lives on the breath of life. Всяко живо същество с дробове диша. It's kind of like electricity. То е нещо като електрическата енергия. Electricity is a source of life. Знаем, че електрическата енергия е източник на светлина. Electricity runs this projector, Но тя може ето да подхранва този runs this прожектор. microphone, Също този микрофон, runs където these lights. във вид на звук се обръща на светлина. When you take away the power, И когато ние прекъснем захранването с ток, then the life simply ceases to exist. тогава светлината просто престава да съществува. Just like the Bible says, Точно така ни казва и Библията. for as the body without the breath is dead, Когато от тялото се отнеме тая енергия на живота, диханието, so faith without works is dead also. so? Just don't worry about it. Okay. И тогава действително човешкото тяло остава мъртво, няма живот. Let me illustrate it this way. Да илюстрираме това по-нататък. Listen very carefully. Моля, внимавайте. Let's say I had a little puppy dog, Да предположим, че имаме едно малко кученце. and this was a very bad puppy dog. Но мънинко, ама колкото малко, толкова зло и лошо. He bit everybody, С всички зъби се ръмжи, хапе, and he tore up the house, къса всичко, което му попадне. and he just did nothing but bad all his life. И само били прави лоши работи през целия си And живот. let's say that dog got killed. И да кажем, че това кученце бъде убито и умре. How many of you would believe me Колко от вас ще ми повярват, if I told you ако ви кажа, that because that was a bad puppy dog, че защото то е било лошо куче, it went straight to hell when it died? то веднага е отишло в ада или в пъкъла. Would anybody believe me? Ще ми повярва ли някой, ако му кажа така? No. Okay. Не. Okay. Let me ask another question. Не искам да ми вярвате. Сега друг въпрос. Let's say I had a good puppy Ама dog. представете си, че имам пък едно много добро кученце. He was always nice, О, толкова е приятно, миличко, always licking your face, даже ти близи по бузата never did anything и bad. никога нищо лошо не прави. And let's say that dog died. И това куче също може да умре. How many would believe me Колко от вас ще ми повярват, if I told you ако ви кажа, that that dog went straight to heaven? че това кученце веднага отишло в небето горе? Anybody believe me? Ще ми повярва ли някой? I got a couple. Пак не, пак не. Of course not. Of course not. Разбира се, не. Now, friends, I want to show you a text in the Bible И сега ще ви покажа един текст от Библията, that will really surprise you. който ще ви изненада наистина. Back in the book of Ecclesiastes, Да се върнем пак в книгата Еклесиаст, this is the book you kept marked. която вече сте забелязали, вярвам. Ecclesiastes chapter 3. В Еклесиаст глава 3 този път. And here you're going to find Тук ние ще трябва да намерим, the Bible teaches че Библията учи, that the way a man dies че по отношение на смъртта and the way an animal dies и животните и човекът is exactly the same, имат един и същ принцип на живот и на смърт. and they all go to the same place. И че всички отиват фактически на едно место. Let's read this. Нека да прочетем това. Ecclesiastes 3, verse 19 and 20. Еклесиаст глава 3, 19 и 20 стихове. Ecclesiastes 3, 19 and 20. Защото каквото постигат човешките чада, същото постига и животните. Една участ имат. Както умира единия, така умира и другото. Да, един дух имат всички и човек не превъзхожда в нищо животното, защото всичко е суета. Now that's interesting. Това е много интересно. God says as an animal dies, man dies. Бог казва, че и животните умират и човек умира. He said they all have the same breath Той казва, че всичките имат едно дихание, един дух and they all go to one place. и всички отивали на едно место. Now to add more to this, Сега, за да, to take this the next step, за да можем ние да направим следващата стъпка, let's go to the New Testament. да отидем сега в Новият Завет. Page 126, Страница 126. and you will find И там ще намерите, that the disciples taught the exact same thing. че учениците всъщност получаваха същото, точно същото това нещо. Acts chapter 2. Деяния на апостолите, глава 2. And Peter is preaching here on the day of Pentecost, Тук апостол Петър е проповядващ в деня на Петдесятницата. and he talked about this subject we're discussing tonight. И той преподава, учи по същия предмет,
който ние тази вечер разглеждаме. He introduces it in verse 29. И в стих 29 той прави своето въведение. Братя, мога да ви кажа свободно за патриарха Давид, че умря и беше погребан, и гробът му е у нас до този ден. So here he says the patriarch David is buried, И така казва той, патриарха Давид беше погребан. and here's his tomb. И неговия гроб го знаеме къде е, той е тук при нас. Now, folks, the Bible tells us Библията ни казва, приятели, that David is a saved man. че Давид ще бъде, цар Давид ще бъде спасен човек. But notice what they taught, Но забележете какво учи тук тя. where David went to or where he did not go to. Дали Давид е отишъл и не е отишъл някъде. Look at verse 34. Погледнете в стих 34. Verse 34. Защото Давид не се е възнесъл на небесата, но сам той казва, рече Господ на моя Господ, седи отдясно ми. So the disciples clearly taught И така учениците бяха съвсем наясно и учеха, David's dead and buried, че Давид беше в гроба, but they said David's not ascended into heaven. той беше погребан, но не е отишъл на небето. His tomb is right here. Неговия гроб, а и неговите тленни останки са тук. Now I know many of you are saying this is amazing. Сега, вярвам, че мнозина от вас си казват, о, това нещо е много странно и изненадващо. And folks, I'm so glad we have Jesus to turn to tonight. Приятели, много се радвам, че ние тази вечер можем сам Исус да ни говори по този въпрос, Because Jesus said I have the key to this subject. защото Той сам каза, аз и притежавам ключа на гроба и на смъртта. And since Jesus has power over death, И така, само Исус има властта над смъртта. and since he died and rose, И тъй като Той умря и възкръсна, I think we can trust him as an аз authority. мисля, че ние трябва да му се доверим като върховен авторитет. Let's get the answer to this from Jesus. Нека да сам Исус да ни даде пък отговора на този въпрос And this накрая. will bring comfort and joy to И your това heart. ще ни успокои и ще ни зарадва тази вечер. In the New Testament, Сега пак в Новия Завет. page 111, Страница 111, we're going to John chapter 11. Евангелието на Йоан, глава 11. John chapter 11, 11 глава на and here Евангелие we от have Йоан, the story of Lazarus. където е описана историята за Лазар. John 11, beginning in verse 11 to 14. Ще започнем да четем от 11 до 14 стихове. John 11, verse 11, repeat. Намираме се в Евангелието на Йоан, глава 11, стихове 11 до 14. Okay. Това изговори и подир това им каза: нашия приятел Лазар заспа, но аз отивам да го събудя. Затова учениците му рекоха: Господи, ако е заспал, ще оздравее. Но Исус беше говорил за смъртта му, а те мислеха, че говори за почивка в сън. Тогава Исус им каза ясно: Лазар умря. Now here we find the answer from Jesus. Ние намираме тук самия отговор от самия Исус. He said Lazarus is dead, but he is sleeping. Тук той каза: Лазар е мъртъв, но за мен тази смърт е един сън. Listen carefully. Внимавайте сега добре. 66 times in the Bible, 66 пъти в Библията, in 66 different verses, в 66 различни стиха, death is called a sleep in Jesus. смъртта е наречена сън в Исуса. And that's the most beautiful thought. И това е една много красива и радостна истина. The dead are sleeping in Jesus. Мъртвите или спящи в Исус. And when you think about this, Когато мислим за това, it's like going to bed at night то прилича както когато си лягаме вечер, with the assurance of waking up again in the morning. ние сме с мисълта и уверението, че сутринта ще си станем, сигурно. When a Christian begins to understand this, Когато един християнин почне да разбира добре това, it takes all the fear out of death. тогава всичкия страх от смъртта изчезва за него. To realize we will just have a sleep in Jesus. Ние тогава разбираме, че всъщност ние сме на сигурно място в една почивка, в един сън в ръцете на Исус. Our loved ones are sleeping Нашите мили мъртви, това са спящи само лица, with the quiet assurance с сигурното уверение, that they will waken on the resurrection че ще day дойде време, когато те ще се събудят, но в деня на Възкресението, when Jesus comes когато again. Исус дойде да ги събуди. You know, I don't know about you, but I enjoy sleeping. Сега не знам вие как мислите, но аз обичам съня. За мен то е приятно нещо. When you sleep, Когато спите, time means nothing.
Времето няма значение за вас. And for our loved ones, И вашите мили близки, from the time they took their last breath от момента, когато те за последен път са издъхнали, until they wake up on the resurrection day, за тях всичкото време вече до деня на Възкресението, it'll be like a brief moment to то them. ще бъде като миг, те няма да го усетят колко е дълго било. You see, friends, we have the assurance of eternal life. Така ние имаме едно уверение за вечен живот. Now, let me continue this story for a minute. Нека да продължа историята. Jesus told him Lazarus was sleeping, Исус каза, че Лазар спи. and as I finish the story, И когато свърша тази история, you make sure I tell it right. тогава, когато я свърша, вие ще ме уверите и ще ми кажете дали съм прав. Jesus went to Lazarus' tomb. И така Исус отиде до гроба на Лазар. They rolled the stone away. Отмахнаха камъка Jesus said, Lazarus, come forth. и Исус извика със силен глас: Лазаре, излез вън! And Lazarus came waddling out, И тогава, тъй както си е бил повит, Лазар излиза. all the grave clothes wrapped around him. Знаете с какви савани са ги усуквали. And Не е било лесно, но излязал. they took off the grave clothes from his head. Помогнали са му, разповили са го. And Lazarus shook his head. И той е разтъркал очи и глава и разклатил. He blinked a few times, За известно време не е могъл да свикне светлината. trying to get used to the light. След това се оглежда се. And then all of a sudden he said, wait a minute. И изведнъж казва: О, чакай, какво става? Mary, Martha, Марта, Мария, сестрите ми, Jesus? Исус Христос. Wait a minute. О, чакай малко. What do you think you have done? Ма какво сте направили вие с мен? Man, I was up in heaven. Абе хора, аз нали бях горе в небето? I was walking on streets of Абе аз gold. ходех по златните улици горе. Така хубаво ми беше. I was with all the angels. Там бях между ангелите. And you had the nerve to bring А me вие back ме to върнахте this на earth. тази грешна земя пак тук да се мъча. Is that what happened? С такова нещо ли стана? Така ли беше? No. Не е било това. That didn't happen at all. Това въобще аз го измислям. Не е така. Lazarus had been in the grave 4 days. 4 дни е бил в гроба Лазар, мъртъв. And my friends, when Jesus raised him from the dead, Но когато Исус го възкреси от смъртта, he had no story about heaven or hell. той нямаше никакви впечатления от да е бил някъде или да е преживявал нещо. He'd simply been sleeping in Jesus. Той просто е бил в несъзнание, в сън, какъвто са всички мъртви, без чувство, без скръб, без радост And you know, и без болка. that thought gives me so much comfort tonight. Тази мисъл на мене лично ми действа утешително тая You вечер. see, as Christians, Вие виждате, че като християни, we have the promise of eternal life. ние имаме обещанието за вечен живот от Бога. And eternal life begins as we accept Jesus. И този вечен живот започва с това, като приемем Исус. And the Bible tells us Библията ни казва, that we are subject to the first death that we die че on ние this earth. всички сме подчинени на първата смърт, от която умираме естествено. But even though we may have the first death, Но макар, че ще умреме от първата смърт, we still have the promise of eternal life. ние имаме обещанието, че тя не е вечна, а имаме обещание за вечен живот след нея. It is just a brief interruption. Това всъщност смъртта се оказва едно кратко прекъсване на живота за нас. Until the resurrection day, До деня, когато ще дойде възкресението, when Jesus comes again. когато Исус ще дойде с небесните сили And the resurrection of life takes и place. тогава възкресението на живота ще се приложи за всички, както за него бе приложено. And it makes so much sense. А това нещо има дълбоко значение. God's plan is so much better than the devil's lie. Божия план е много по-хубав от лъжите, които дявола ни е изградил. Think about it. Помислете за момент. Let's say one of your loved ones was in heaven or hell. Нека да предположим, че имате някой много мил ваш близък, който се намира или в небето, или в пъкъла, в огненото езеро. And they could look down upon you on this earth. И оттам той вижда тук на земята какво става. And they would see you going through the troubles and the heartache you've had И to разбира go се, through. като ви е близък и мил, той се интересува и вижда какви трудности вие преживявате понякога, в какви тежки положения изпадате. Do you think they could be happy? Мислите ли, че ще бъде много щастлив този at ваш all. Not at all. покойник? Не, разбира се. My friends, God's plan's better. Божия план е по-добър. The dead are peacefully sleeping Мъртвите спят в мир. until that wonderful resurrection day. И те нищо не ги боли, нищо не страдат до деня на Now we Възкресението. want to go to the Bible Сега ние отново се върнем в Библията and really nail this down. и това трябва да го заковем с много голяма категоричност. Let's go back to that book of Ecclesiastes. Сега да се върнем отново в книгата Еклесиаст, Ecclesiastes chapter 9. глава 9. Ecclesiastes chapter 9 and verse 5.
и там 5 стих. Give them a moment to find it. Ecclesiastes is the book you kept marked. Да, книгата Еклесиаст, която забелязахте. Имате там знак, глава 9, стих, глава Еклесиаст, Ecclesiastes 9, verse 5 and 6. стихове 5 и 6. Защото живите поне знаят, че ще умрат, но мъртвите не знаят нищо, нито вече придобиват, понеже споменът за тях е забравен. Още любовта им, омразата им, завистта им са вече изгубени и не ще имат вече никога дял в нещо, що става под слънцето. So very clearly the Bible teaches Тук много ясно Библията ни казва, that the dead know nothing. че мъртвите не знаят нищо като мъртви. It says they have no memory. Те нямат памет, която вече да поддържат. Their love, hatred, everything is Любов, perished. омраза, чувства, тези неща са за тях загубени. Now friends, at this point, В този момент, тук, приятели, we have a very big question to answer. ние имаме един много голям въпрос, на който трябва да отговорим. You're saying, well, Leo, then what about all this stuff we see around us? Ами, Лио, какво да кажем тогава за всичко това, което виждаме около нас? What about all the books Например, книгите. that talk about people that have died and come back? Ами, нали има толкова книги писани, че мъртвите се явяват, че се общува с тях, че има контакт. What about the spirits of the dead who speak to the living? Ами, нали се явяват понякога и говорят с нас, на сън или при особени случаи? What about all these higher intelligences that are coming and speaking to us? Ами, тези по-висши интелигентни същества, които идват, нямат ли нещо общо и те с нашите мъртви? If the dead know not anything, Ако наистина мъртвите нищо не знаят, and Jesus said they're sleeping, и Исус казва, че те спят, then what is taking place with all this other stuff? тогава какво става с всичката тази отвъдна материя? Ще видим сега за какво става. My friends, we need to be very, very careful. Ние трябва тук, приятели, влизаме в една сфера, където трябва много да бъдем внимателни. In these last days, В тези последни дни, the devil is doing everything he can to deceive people. това е поле на дявола, в което той твърде много успява да измамва хората. And this subject, И този предмет, he is deceiving millions of people върху around the world. този предмет, той има най-голям успех върху милионите по света. All this stuff that you're hearing and reading about, Всичките тия учения за тия контакти с другия свят или смъртта, за които слушате, all these things about the dead contacting the living, всичко това, което се говори за мъртви, общуващи с живи или явяващи се тук и там, all of this comes straight from the devil himself. всичко това идва направо от един източник, бащата на първата лъжа, дявола. And is totally against the word of И God. той е абсолютно против учението на Библията. This spiritualism we see in our world today Спиритизмът или спиритуализмът е едно много развито учение днес. and you see it in every part of society, Във всяка част на обществото той има своето влияние, своето проявление. in the Bible, В Библията, is always identified with Satan. т.е. също там е идентифицирано или е обозначено като сатанинско дело. Satan is a mastermind Сатана е абсолютен майстор at impersonating dead people. да олицетворява мъртвите. And throughout the Bible we read this. И в цялата Библия това се разобличава и разкрива. And what you are seeing taking place around you today, И това, което виждате около себе си понякога или виждат някои, with all the things in the books and movies and с music, всичко това писано в книги, в музика изразено или в други форми, Satan's final deception това е последното измама или изобретение на Сатана за измама. to believe his lie За да се повярва неговата лъжа, that when you die, you don't really die. че когато всъщност умре човек, той не е всъщност умрял. And I personally believe Аз лично вярвам, this deception че тази измама is the greatest deception in the world today. е най-голямата в света днес. Let's go to the Bible. Keep your finger right here. Сега, сложете пак пръста си тук We're going to go back to page 515. и да обърнем на страница 515. Job chapter 7. Йов, 7 глава. Job chapter 7. And we'll read several verses beginning in verse 8, 9, and 10. Ще прочетем няколко стиха
като започнем с стих 8, 9 и 10. Job 7, verse 8, 9, and 10. Окото на онзи, който ме гледа, няма да ме види вече. Твоите очи ще бъдат върху мен, а ето не ще ме има. Както облакът се разпръсва и изчезва, така и слизащите в гроба няма да възлезат пак. Няма да се върне вече от дома си и местото му няма да го познае вече. Now that's clear. Тук това е много ясно. God says those that go to the grave do not come up again. Бог казва, онзи, който отива в гроба, няма да се върне от дома си. And they do not return to their homes. И те не се връщат по домовете си. Let's get another verse. Нека да вземем друг стих. Going back to Ecclesiastes 9. В Еклесиаст, глава 9, Ecclesiastes 9, verse 10. 9 глава, стих 10. Ecclesiastes 9, verse 10. 9 глава, стих 10. Всичко, що намери ръката ти да направи го според силата ти, защото няма нито работа, нито мисъл, нито знание, нито мъдрост в гроба, където отиваш. Отново Бог говори тук чрез своето благословено слово. Там в гроба няма да можеш вече да вършиш нищо, да мислиш, да чувстваш. Направи го докато си жив. Да ви кажа една малка случка. Това е верно в Америка. Преди няколко години в Америка беше наводнено от източните религии под общото название New Age. Сега това, което става при вас, тези източни религии дойдоха по-рано при нас. И цялата тая древна философия излезе от историята и се нахлува в нашия съвременен живот. И се случи нещо много удивително. Ние намерихме милиони млади хора, които са били възпитани и обучени като добри християнски деца в християнски домове. Започват масово да се включват в окултните упражнения и в спиритизма също така. И просто в обществото се повдига така едно недоумение, защо такъв огромен отлив на млади хора от официалното традиционно религиозно християнско изповедание. И тогава направиха проучване. И знаете ли какво намериха? За голям свой ужас откриха, че всъщност именно християнските църкви те бяха приготвили пътя за тия младежи да тръгнат по този път на измами. Защо? Защото християнските църкви учеха, че когато човек умре, всъщност той не умира, а той някъде, че мъртвите духове могат да общуват с живите. Те си казаха, о, добре, тогава много лесно. И тогава те започнаха и се увлякаха по тези търсения. И милиони бяха измамени поради тази езическа форма на вяра, вмъкната в християнството. Ето затова ние трябва да бъдем много внимателни. Ние трябва да знаем истината. Спомням си, когато бях малко момче, имахме един съсед срещу улицата, срещу нас живееше. Мистер Уитикър се казваше. Ние го харесвахме, обичахме от този възрастен човек. Когато бях на 6 годишна възраст, той човек умря. Това беше първият случай, когато аз присъствах да видя умрял човек. И бях седнал в църквата съвсем близо така отпред до ковчега. И там имаше ковчег с тялото на мъртвеца, където беше този мистер Уитикър. Ковчега беше отворен и аз можех да го виждам как лежи в ковчега. И като 6 годишно момче имах голямо любопитство. Поглеждах да видя. Майка ми ме дърпаше и ме натискаше. Да.
Okay, then the preacher got up and preached. И тогава проповедника започна да говори. And as he was preaching, И когато той говорише, I remember him saying, спомням си, че той каза: folks, we don't have to worry about Mr. Whitaker. приятели, ние не бива да се безпокоим за мистер Уитикър. Mr. Whitaker's up in heaven. Той е там в небето вече. He's walking on streets of Той gold. ходи по златните улици на Златния град. He's in the company of angels. Той се е в средата на ангелите. And I thought to myself, И аз си помислих: that's funny. о, това е малко смешно. Mr. Whitaker's right there in the Ами castle. аз го виждам тук, мистер Уитикър. How can that be? Как може да бъде така, там да е, пък тук е? And then it got more confusing. И тогава нещо още повече ме забърка. We went to the gravesite, Когато отидахме на гроба, and there the same preacher, и същия този проповедник, as they put Mr. Whitaker in the grave, който постави, като слагаше в пускашка в гроба, preached another sermon. той пък трябваше друго слово да And he произнесе. said, folks, И той каза: братя, we don't have to worry about Mr. не Whitaker. бива да скърбим за мистер Уитикър. We as Christians have the hope Като християни ние имаме надежда, that Jesus is the resurrection and the life. че Исус е възкресението и живота. And someday when Jesus comes, И един ден, когато Исус дойде, Mr. Whitaker's going to come popping out of that grave тогава мистер Уитикър ще излезе от гроба and be caught up to heaven. и ще бъде взет в небето. I thought, wait a minute. На мен още по-ми се завъртя главата. A minute ago he said Mr. Whitaker was in heaven. Чакай, той преди малко каза, че той вече е там. I just saw him in the Аз casket, го виждам тук в ковчега, and now he tells me he's here in the ground waiting for the а resurrection. сега той ми каза, че ще стои тук и ще чака чак до възкресението. Where in the world is this guy? Тогава, коя е истината най-после и кое е верното? That's confusion. Това е голямо объркване. But friends, God doesn't want us to be confused. Бог не иска да изпадаме в To тъй. Job chapter 14. Йов 14 глава. And my friends, if you ever are confused about this subject, И, приятели мои, ако понякога вие също изпитвате забъркване по тия въпроси, just turn to this passage. само отворете този пасаж It will answer all your questions. и той ще ви отговори на вашите въпроси. Let's begin with verse 10, the question. Сега, започваме с стих 10 въпроса. Но човек умира и прехожда. Да, човек издъхва и него, както водите чезнат из морето. Just verse 10. Just verse 10, yeah. So here's the question. Сега въпросът тук е: When a man dies, когато човек умре, where is he? къде е той? All right, let's get the answer to that question. Ето да дадем отговора на този въпрос. In verse 12 to 14. Сега в стихове 12 до 14. Така човек ляга и не става вече. Докато небесата не преминат, те няма да се събудят. И няма да станат от съня си. О, дано да ме скриеш ти в гроба, да ме покриеш, докъдето премине гневът ти, да ми определиш срок и тогава да би ме спомнил. Ако умре човек, ще оживее ли? През всичките дни на воюването си ще чакам, докато дойде промяната ми. Now here's the answer. Ето и отговорът. Notice three particular points. Тук, забележете, има три особени точки. In verse 12, В стих 12, it calls death asleep again тук отново смъртта я нарича сън. and says the man won't awake И казва, че те няма да се събудят, till the heavens be no more. докато небесата не преминат. Now when's that going to happen? Ето какво сега става. Peter tells us Петър ни казва, when Jesus comes, че когато Исус дойде, the heavens will pass away with a great именно noise. тогава небесата ще се нагънат като свитък и ще се махнат. So he says the dead will stay there till the coming of Jesus. И така той ни казва, че мъртвите ще стоят там, докато дойде Исус. Then in verse 13, Тогава в стих 13 he says, keep me in the grave Йов казва, дръж ме в гроба, until your wrath is passed. докато твоят гняв премине. What is the wrath of God? Кой е гневът на Бога? Revelation tells us Откровението вече ни казва това. in chapter 15, В 15 глава, the wrath of God is the seven last plagues. Божия гняв, това са последните 7 язви. And the last plague, И последната язва, again, ushers in the coming of Jesus. когато приключи тя, отново въвежда идването на Исус. So he says, keep me in the grave till then. И така той казва, до тогава дръж ме в гроба. And then verse 14, След това стих 14. he says, if I die, Там казва, ако умра,
I will wait in the grave ще чакам в гроба, until my change докато настъпне промяната ми. Now, what is that change? Каква е тая промяна? Let's read it word for word Нека дума по дума да прочетем in the New Testament, в Новия Завет, page 206. страница 206. And this is exciting and beautiful. И това също там ще открием една много вълнуваща и красива истина. 1 Corinthians chapter 15. Първо послание към Коринтяните, глава 15. And here we read about the change that's going to happen to the dead. Тук ни се говори за промяната, която ще стане с мъртвите в онзи ден. Verse 51 to 54. Стихове 51 до 54. Ето една тайна ви казвам, не всички ще починем, но всички ще се изменим. В една минута, в миг на око, при последната тръба, защото тя ще затръби и мъртвите ще възкръснат нетленни и ние ще се изменим. Защото това тленното трябва да се облече в нетление и това смъртното да се облече в безсмъртие. А когато това тленното се облече в безсмъртие, тогава ще се сбъдне писаното слово. Погълната беше смъртта победоносно. Now notice again. Забележете сега пак, Death is called a sleep. тук смъртта също е наречена сън. But he says when the trumpet sounds, Но ни казва, че при звука на тръбата, the dead are going to rise. тогава мъртвите ще станат и ще възкръснат. And it says we're going to be changed. И казва ни се още, че с тях ще настане промяна. How are we going to be changed? Как ще бъдем променени? It says your mortal body will be given immortality. Тогава това смъртно тяло в миг на око ще получи безсмъртие. My friends, you will be an immortal soul when Jesus comes. И тогава вече ще имате тази безсмъртна душа, да го наречем, когато Исус дойде. And when your change takes place. Когато промяната с нас стане от това състояние в онова вече вечно. And it just makes so much sense. Това нещо има много дълбок смисъл. When we begin to understand this subject, Когато започнем да разбираме този предмет, everything in the Bible comes together. всичко в Библията се свързва и става едно и ясно. Think about it. Да помислим пак. Everybody that's a Christian in the world believes in the resurrection. Всеки, който е християнин в този свят, вярва, че ще има възкресение. But now think about it. Но нека да видим какво. If when people died, they went to heaven or hell, Ако когато умре човек, отиваха хората или в небето, или в ада, then when Jesus comes, тогава, когато Исус дойде,